Най-сетне намерих го. Какво става? Я да видим какво можеш да правиш. Какво? Най-накрая съм свободен. Ти ме освободи и аз ще ти служа вечно. Знаеш ли какво можеш с този чук? Знам, че е много мощен. Можеш да контролираш времето и природата с него. Когато ти потребва, ме повикай, като удариш с него. Лорд Рас, виж какво взех. Какъв е този чук? Мога да правя каквото си искам с него. Какво можеш? Ето виж. Направи го ден. Готово. А можеш ли да призоваваш светкавици? Нека се опитам. Еха! Мисля, че трябва да го занесем на другите да го видят. Хора, вижте какво имам. Я да видя. Прекалено е мощен. Да, мога да го взема отдалеч. Видя ли? Еха, наистина е много яко.